предишния епизод. Разпределихме се отделите, за да избегнем недоразуменията, така да се каже. От мое ръководство са Гастон, Факундо, Патрисио и Чиракът. Николас. За мен остават Лола, също така Хулия и Соледат и накрая Виктория. Все някак ще се разпределим по терена и ще се опитваме да намерим диалог с другия отбор. В никакъв случай. Забранявам категорично на хората под мое ръководство да контактуват с тези на бившия президент. Съвсем категорично. Този офис се превърна в врящ котел. Врящ котел! Какво ще стане, ако проследим обажданията му според мен? Може да стане. 8:30. Благодаря, деденце. Днес имаш рожден ден. Мислиш, че не знам или смяташе да скриеш? Накарай го да се обади, да захапе въдицата. Не ми остава друго. Момичетата харесват мъже с дълги коси. Странникът с дълга коса от нищо не се безпокои. Диема Вижън представя Карла Петерсон и Лусиано Кастро. Серийният филм La Lola. Участват още Рафаел Феро, Лола Бертет, Муриел Санта Ана, Аугустина Лекуна, Виолета Ортиз Берея, Виктор Малагрино, Науел Мути, Матиас Десидерио, Томас Дела Серес, Чела Кардала, Бруна Кастро и други. Как е? Как е? Кажи, как е? Погледни ме и кажи как е. Много добре. Така ли? Много добре казваш. Много. Мисля, че подобни неща карат човек да се чувства добре. Да, точно така, да. Нали? Да. Трябва да продължим напред. Нагоре ли казваш? Да, да, да. Точно така. Много съм добре. Като дете рус ли си бил? Да, да, рус, с сини очи, да. Ясно. Да, да. Хулия. Добре. Хулия, ела тес, Нико. Да? Хули, Хули. Да, да, ето ме. Ето ме тук, Нико. Хули! Знам, че искаш да си поиграем на криеница, но няма как. Чуйте ме. Искам съвещание с всички. Всички? Хубаво. Всички. Под всички имате предвид вашите хора или тези на Карола? Всички. Ясно? Всички. Добре. Всички, добре. Добре, чудесно, чудесно. Искам ви тук. Лицата ви са толкова сияйни и блестящи. Да. Да, прилича на умряла котка. Да, но въпреки това е доволен, нали? Да. Щастлив е? Не, не бива да му се подиграваме. Да, така е. Но отблизо изглежда още по-зле. Какво? Поздравление! Е, тогава да вървим на съвещанието, хайде. Да, да. Да. Не за изпускане, нали? Не. Да се преструваме и да не му казваме нищо, защото ми е жал. Добре. Агире е чувствителен, макар да не изглежда такъв. Понякога е по-добре да запазим някои неща за себе си. Или може би това е само идея. Не отразява всичко, което мислим. Затова смятам, че е важно да можем да предадем с думи какво изпитваме към другите. Говоря на теб, който ме слушаш всеки следобед. Ако желаеш да кажеш нещо на някого или желаеш да кажеш нещо на мен, просто ми се обади. Имаме ли слушател? Слушам те.
Събрах ви тук, за да разбера докъде сме стигнали с броя. Притеснен съм, че няма да приключим на време. Не се притеснявай, шефе, все някак винаги успяваме да свършим на косъм. Какво става? Не, нищо. Нищо, Патрисио. Аз работя върху филми на ужасите. Такива, от които ти настръхва косата. Например, Хичкок. На ужасите. Соле? Аз работих с Факундо. Опитах се да напиша статия за най-новите прически. Това е. Не. Какво? Какво става? Е? Какво? Какво? Моля? Какво има? Не знам. Обменяме идеи. Не. Аз наистина работя върху прическите, както каза Соле, но имам нужда от одобрението на всички. Искам всички да... Не. Вижте, искам да работите съвестно, а не като начинаеща фризьорка, както се казва. Страхотно! Как ни разсмя? Защо се смеете? Не знам защо ви е толкова смешно, но няма да си тръгнете без да ми кажете какво е толкова смешно. Не. Не. Пато ни разказа един виц. Хайде, разкажи го. Хайде. Не. Разкажи го ти. Много те бива. Хайде, ти го разкажи. Разказвай. Жената казала на мъжа: скъпи, устата ти е отворена, а той отговорил: знам, аз я отворих. Къде тръгнахте? Къде? Е, довиждане. Днес е рождения ден на Агире. Ще му купя шампуан против въшки. Не, ще кажа на останалите. Не може да бъде. Благодаря ти, Лола. Спаси ни на косъм. Не се смейте, Агире не е глупав. Невероятен е. Наистина. Дали е забелязал? Дано да не е. Освен това, Агире не е добре. Не. Преживява криза и трябва да му помогнем, нали? Да, но как, сякаш е изпаднал в черна дупка. Мислих си, защо да не му направим изненада за рождения ден? Правилно. Ще организираме парти изненада. Да. Парчето. Да. Още днес, тази вечер. Честит рожден ден, честит. Да, точно така. Ще направим така. Защо не се заемеш с... все някой трябва да го направи, нали? Потърси нещо забавно и на ниво. Да. На ниво. Да. Не ми казвай да. Потърси нещо добро. Разбира се, обещавам. Закълни се. Кълна се. Добре. Тогава ти се заемаш с това. Да. А Карола? Какво? Той е от отбор Карола, ние от Агире. Агире. Ние сме от Агире, той е от Карола. Ние трябва да се погрижим всички да разберат. Нали? Да. Без Агире, естествено. Да, добре. Без Агире. А отбор Карол? Ти се заеми с твоята задача, аз ще измисля останалото. Не бива да губим време. И не се издавайте. Да, няма. Трябва да е изненада, нали? Да. Е, хайде. Сякаш имаше пиленце в косата. Внимавай. Е, отбор на Агире, аз отивам да се погрижа за нещата на Карола. Предател. Агире. Предател. Здрасти. Как си? Добре. Да. Всъщност, имах да ти казвам нещо, което не е съвсем наред. Какво ти е? На мен нищо. На Агире. Той не е добре.
Не, не е добре и става все по-зле. Да. Нали го видя? Да. Сложил си нещо като перука? Опитвам се да направя нещо, за да му помогна в този преходен момент. Няма да е лесно, нали? И аз така мисля. И какво си намислила? Какво? Ами хрумна ми да отпразнуваме рождения му ден в бар. Чудесно. Какво мислиш? Чудесно е. Имам чувството, че е изпаднал в някаква криза. Доволен е, но всъщност не е добре. Да, не е добре. И исках да те помоля нещо. Да, кажи. Може ли да разчитам на теб? Разбира се. Искам да се погрижиш, да му купиш някакъв подарък. За Агире? Да. Какво да му купя? Само не за шуар. Господи, колко си откачен. Не знам, говоря глупости. Опитвам се да не го правя, но е по-силно от мен. Така че, просто купи му нещо. Но какво да му купя? Панделка за коса? Не знам какво. Бедният Агире. Трябва да му помогнем. Добре, разчитай на мен. Благодаря, Фако. Исках да ти благодаря за подаръка. Много ми хареса. Това беше просто малък подарък от благодарност. Харесва ми. Здравей, скъпи. Здрасти. Как си? Добре. Хубаво. Е? Ще се погрижа за... Добре, значи ще се погрижиш за... Не, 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 не си отивай, не си отивай. Исках да ти благодаря за това, което правиш за баща ми. Струва ми се голям жест, че организираш изненада за рождения му ден. Соля току-що ми каза. Не е необходимо да ми благодариш. Напротив, необходимо е. Благодаря ти. Не, Наталия, моля те. Не, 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 сериозно. Не дей. Да. Е, аз ще се погрижа. Добре. Предполагам, че до вечера няма да ходите. Къде? На партито изненада за рождения ден на мъжа ви. Бившият. Не, не знаех нищо. Реших, че трябва да знаете. Да, добре си решил. Това е нечестно спрямо мен. Как така ще организират парти за този чакал? Напълно съм съгласен. Аз ще отида по задължение, но да знаете, че идеята не беше моя. Така ли? А чия беше? На Лола Падиля. Тази... Е, ще ви оставям, защото трябва да работя. Извинете ме. Миличка, Наталия, скъпа. Благодаря. Да, мамо. Миличка, миличка, можеш ли да повярваш, видя ли баща си? Да, не ми говори, умрях от срам. Това е абсолютен позор. Позор! Наистина, не знам какво да правя. Чувствам се ужасно. Не е за вярване, че прави подобни тъпотии. А те ще празнуват рождения му ден. Скъпа, мама се нуждае от една вечер с близките си хора. Каня ви на вечеря с онова прекрасно момче Факундо. Той е истинско слънце. Ами добре, да, да, да. Ще дойдем някой ден, ще направим торта или нещо друго и ще го изядем заедно. Какво ще кажеш? Добре, ще си стоя сама. Ще си стоя сама. Нямаш представа колко съм зле. Сякаш някой ме удря по главата. Пих хапче, но без резултат. Мамо, не дай да пиеш повече, не дай. Добре, ще направя каквото мога, за да убедя Факундо. Ще дойда до вечера, но не пий повече хапчета, моля те. Боли ме, боли ме. Добре, но не пий повече. Ще изпи едно. Радвам се, че ще дойдеш, но имам нужда. Благодаря ти, миличка. Затова искам да използвам случая и да кажа на майка ми колко я обичам. Да. Хубаво е, че използваш ефира, за да кажеш на майка си, че я обичаш. Но какво ще кажеш, да дадем възможности на други слушатели? И така, както казахме преди малко, много е важно една жена да се почувства поласкана, да не бъде самотна, да бъде обграждана с жестове на внимание, като например цветя, любовни писма. Подсказват ми, че имаме слушател. Здравейте! Здрасти, миличка! Кой се обажда? Кой се обажда ли? Струва ми се, че искаш да ме обидиш. Не позна ли гласа ми? Да. Добре, чудесно. Чао. Чао. Може ли? Нати, здравей. Здрасти. Какво има? Ами, знам, че понякога ставам досадна, но този път е сериозно. Какво има? Кажи ми. Съжалявам, но имам нужда да...
Дойдеш с мен до вечер при... При... Спокойно, спокойно. Къде искаш да отидем? Можеш ли да дойдеш с мен при майка ми? Но... Знам, че баща ми има рожден ден. Да, така е. Знам, но не можах да я откажа. Умръзна ми вече, не знам какво да правя. Наистина. Добре. А майка ми е зле. Не лекарства е. Какво да правя? Да я зарежа сама ли? Не, не. Вече не знам. Спокойно, няма проблем. Така ли? Разчитай на мен. Сериозно? Чули? Благодаря. Добре. Добре, добре. Доволна ли си? Разкажи ми малко повече за себе си. Например, какво обичаш да правиш? Много е просто. Не се безпокой за това. Обичам да правя това, което обичаш ти. Това е малко досадно. Какво? Какво каза? Досадно? Така ли? Аз не съм досадник, да сме наясно, скъпа. Ако нещо в мен не ти харесва, кажи ми. Аз не съм глупак и ще го променя. Сега е моментът. Значи твърдиш, че би се променил заради мен. Разбира се, че мога да се променя заради теб. Мога. Инспекторе, Мартин Сито, как сте? Да, в момента е в ефир. Същият е. Добре, чакам. Благодаря. Каквото кажеш, скъпа. Кажи какво обичаш и аз ще ти го дам. Добре, и тогава? Тогава ми кажи. Хайде кажи, слушам те. Агире, защо не слезем за малко в печатницата? Искам да се разберем за цвета на корицата. Обожавам да слизам в печатницата. Така ли? Хубаво. Казаха ми, че са докарали нова машина. Сериозно? Да. Машина. Какво ще кажеш после? Да изпием по едно. Добре, чудесно. По едно, по две, както дойде. Е, отиваме ли? Боже, този асансьор, обади ли се в сервиза? Влез. Соле! Ела! Слушай, всичко е готово. Отиваме в барчето да довършим приготовленията. Супер! Не знам. Не мога да говоря повече. Но защо да не можеш? Приказваме си толкова приятно. Казах ти, че не мога да говоря повече. Добре, но... Изглежда, че този слушател няма какво повече да ни каже. Продължаваме с музика. Инспекторе, да, Мартин Сито. Успяхте ли да разберете нещо? Добре, много ви моля. Ще почакам. Благодаря. Е? Трябва да изчакаме. Ще се обадят след малко. Ама тези хора... Трябва да изчакаме. Не мога повече. Това е чудесно, миличка. Искам да ти кажа, че вече си голяма и мога да ти казвам неща, които преди не съм ти казвала. Никога не съм ти разказвала за мен и баща ти. Да вдигнем? Въобще не ме слушаш. Така, оказа се. Колко е силно? Оказа се, че когато празнувахме първата годишнина от брака ни, не прави така, скъпа. Не ми харесва. Не дей така, миличка. Та, когато отидохме да празнуваме първата ни годишнина с баща ти, ми се случи нещо ужасно. Приятелите ми още смятат, че е вид. Прекрасен хотел, меден месец на Хаити, представи си. Тогава баща ти, понеже винаги в самолета го заболява вратът, да, повика масажистка. А когато мама влезе в хотела, какво мислиш, че видя, миличка? Какво? Какво? Видя едно магазинче, казах му. Отивай на масаж сам, а аз ще си купя разни неща. Кремове, шампуан, плажно мляко, такива работи. Да. И когато се върнах в стаята, знаеш ли какво правеше татко? Какво? Знаеш ли какво причини на мама, миличка? Мамо, мамо. Видях го да е пипа по задника. Мамо! Пипаше задника на масажистката. Нямаш представа какъв ужас, какъв скандал. 80-90 трябва да пресметнем времето геометрично. Да, точно така. Това предизвиква промяна. Понякога не се ли чувстваш различна? Понякога, да. Какво има? Ами, нищо. Обръснала си се. Да, Гире, обръснах се. Защо? Не знам защо. Чакай малко. Миличка, кажи ми, обичаш ли го?
Любов ли е това? Кажи ми честно. Абсолютно. Изглежда ми добро момче. Не знам как да ти кажа, но когато си помисля за Агире, ми иде да го убия, скъпа, да го убия. Защото аз съм привлекателна жена. Винаги съм била привлекателна. Винаги. Но защо не постъпих като него? Защото имам принципи. И ти, миличка, на кого приличаш? На мама. Добре ли беше? Добре ли беше? Да. Много добре. Дори не забеляза, че го водя тук. Но къде е Факундо? Трябваше да донесе подаръка. Много е мекичка. Кое? Перуката. Перуката. А, да. Не му е махайте, че ще се депресира. Не, не разбирам защо мъжете правят такива неща, когато оплешивеят. Е, можеш и да е по-зле. Защо не си инжектираш ботокс? Челото ти се е набръчкало. Да. Направи така. Виждаш ли? Ами това? Оправя се, скъпа. А това? И това ли? Усещането е странно. Както се казва, красотата изисква жертви. А накрая мъжът ти казва, че не може да те докосва. Всъщност ти му казваш, не ме пипай, защото ме боли. Татко ти вечно се оплакваше от това, защото липосукцията ми се отрази много зле. Започнах да изпитвам едно чувство, което едва се търпеше. Нямаш представа колко е ужасно. Е? Защо се бавят толкова часа? Ще се обадят. Да, ще се обадят. Лесно ти е да го кажеш. Звънят? Да, разбира се. Вас не ви преследва никой. Стига, успокой се. Инспекторе? Да. Как така ли? Чуйте ме. Добре. Добре, ще чакаме. Благодаря ви все пак. Какво става? Благодаря. Какво каза? Разбрали ли се нещо? Обадил се от уличен телефон в квартала. Ясно. Татко, да. Много си хубав. Благодаря, скъпа. Много ти благодаря. Хайде сега, заспивай. Ще се видим утре. Къде отиваш сега? Никъде. Имам да свърша някои работи, чули? Точно така. Готово? Виж сега. Хубаво е. Здрасти. Благодаря. Здрасти. Всичко наред ли? Нося подаръка на Агира. А, да. Какво му купи? Нищо съществено, нещо малко. Благодаря ти. Дай ме го ти, защото трябва да тръгвам. Къде отиваш? Стига! Остани! Виж, много бих искал да остана, но се налага да вървя. Ще ти обясня друг път. Почакай да я поздравя Агире. Агире, здравей! Извинете. Исках да те поздравя. Много съм зает. Честит рожден ден. Остави ме. Слушай, много хубаво празненство, но имам да свърша нещо важно. Здрасти. Стига, какво ти става? Е, момчета, весело изкарване. Чао. Наистина ли няма да останеш? Много бих искал, но ще ти обясня на друг път. Чао.